Някои методи за климатична адаптация в планинското земеделие. Навеси, оранжерии и засенчване, мулчиране, групиране. Планинските райони са характерни с дневно-нощните си и стихийни метеорологични условия. Ще покажем някои методи за климатична адаптация в земеделието, която става все по-необходима за успешното получаване на реколта в условията на климатичен хаос и стрес. Наблюдават се все по-топли зими и не са редки случаите на внезапни интензивни валежи на мокър сняг. Затова при постоянните парници е препоръчителен двускатен покрив с над 25 градуса наклон, позволяващ отвеждане на тежката снежна покривка. Екологичен начин за изграждането на постоянни парници е чрез повторната употреба на стара дървена дограма за страниците. Така ще е нужно по-малко полиетилен, който е с по-малка себестойност на годишна база и по-малък екологичен отпечатък от поликарбонатните плоскости. Постоянните парници са прекрасно средство за 4 сезонни занимания в градината, особено в комбинация с вътрешни тунелни покрития за допълнителна защита при отрицателни температури. Основният проблем при тях е постепенното заразяване на почвата, което се преодолява с 3-годишна ротация на лехите и постоянно покритие на почвата с самозасяващи се растения на принципа на градина джунгла. С отслабването на магнитосферата, растенията биват изложени на все по-интензивни ултравиолетови лъчения. За да предпазим, особено по-чувствителните към интензивното слънце култури и сортове, можем да използваме покрития и завеси от естествени материали и дори непотребни втора употреба. По този начин намаляваме екологичните вреди от земеделието. Засенчващи мрежи вече са масова практика за защита от унищожителното слънце и особено по време на горещите вълни на Ел Ниньо. За ранните краставици, за да бъдат защитени от студените планински нощи през пролетта, не са нужни сложни конструкции и високи парници. Тунелните покрития и стъклени мини парници са добро решение към тази чувствителна на ротацията топлолюбива култура. Резултатите по отношение на запазване на почвената влага, особено при горещи летни ветрове, са също по-добри от тези при откритото отглеждане. Освен че намаляват интензитета на слънцето, навесите предпазват от бактериално наситените кратки летни дъждове, които заразяват растенията. Много производители се отказват от парниците и преминават към този по-бюджетен метод, защото при него няма трайно заразяване на почвата. Монтажът и демонтажът на полиетилена е лесен, което удължава живота му. Групирането, особено на влаголюбиви растения, помага да се намали употребата на вода спрямо отглеждането в гнезда. Мулчирането в централната зона помага за задържането на влагата и осигурява споделен достъп до хранителни вещества на растенията, разположени в кръг. Полива се основно в центъра и така се минимизират грижите. След време цялата междинна зона обраства и допълнително задържа по този начин влагата в споделеното пространство. Мулчирането с растителни отпадъци е другият добре познат метод за задържане на влага, както и на топлина с настъпването на есента. Мулчирането с отпадна вълна е добра алтернатива, понеже се разпада в почвата за 2-3 години и отблъсква охлювите. Вече могат да се намерят на пазара покривни покрития от вълна за култури, като ягодите, например, които често са нападани от охлюви. Ако използвате отпадните стърготини при рязането на дърва, убедете се, че моторните резачки използват екологични масла за веригата, на природна основа. Иначе рискувате да замърсите почвата си. Събирането на окосената трева около овошките ще ви помогне да си спестите поливките. Подкупите сено може да заживеят слепоци. Не се плашете, те са видоизменени дългоживеещи гущери. Наличието им показва, че всъщност нямате обитаващи змии в района. Инструменти за екологично земеделие и климатична адаптация. Ръчните инструменти имат по-нисък екологичен отпечатък и са незаменими в условия при липса на ток и горива. Затова трябва да умеем да работим ефективно с тях. Сред безоранното земеделие много популярни са инструментите за обработка на повърхностния почвен слой.
От леки мотички през инструменти, които престъргват плевелите. През по-сериозните за окопаване мотики, важното е да избираме ляти и ковани инструменти, а не заварени, както е при оранжевия модел. Вдясно са изпитани традиционни модели за старопланинското градинарство, които са доказали това правило. При леките инструменти, където целта е тънък профил, за по-ефективно престъргване като бръснач, се използват и други форми на режещата част, с по-твърда стомана и друго закрепване. Особено при малки мотички за финна обработка, задължително търсете ляти остриета, независимо от метала. В случая френски модели от бриколаж. Това се вижда и визуално при класическата мотика. Тази вляво е лята и кована, българско производство, заводска. В средата също, но по-скъп словенски модел на струк. В профил се вижда колко по-сериозни са дебелината и усилването при малката отлята мотичка вляво и традиционната кована в средата. Заварееният модел, в оранжево, е по-тънък и лек. При него не очаквайте дългосрочност. Съответно, изпитаните и традиционни за Балкана мотики са монолитни и издръжливи на продължително копане на традиционните за района култури като картофи. Друг незаменим инструмент за безораното градинарство са вилите за окопаване, които позволяват разрохкването на почвата, без да е нужно тя да се обръща. Вляво са най-качествените и тествани модели на английската марка Kent & Stowe с 3 размера, включително и детски. Английските модели имат здрави зъби от нераждаема стомана, по-масивни са от модела в средата, който може да се намери в немските хипермаркети, но са и по-скъпи. Добра алтернатива са моделите с здрава черна закалена стомана, като тези на Торнадика, боядисани с характерния им жълт цвят. Визуалната дебелина на зъбите може да ви лъже. Важни са и здравината и закалеността на използвания метал. Дългосрочните тестове показват, че моделите с нераждаема стомана и закален кръгъл профил издържат на разрохкване в условията на тежки глинести почви, докато по-леките модели, като червения вдясно, е по-удачно да се използват за по-леки дейности, както вилите за сено. Ергономичността на дръжките също е важна за облекчаването на ръчния труд. Тези, които търсят по-екологичните материали, си заслужава да инвестират в по-скъпите, като тази в средата, ръчно изработени дръжки, които ще ви радват години наред. Същото правило за ергономичност важи и при дръжките на лопатите. По-добре инвестирайте в добре проектирани инструменти, отколкото в лечение на болки в гърба. При лопатите, дебелината и качеството на ламарината и правилната технология, според техните функции, е ключова за здравината им. Правите лопати за изкопаване трябва да са от дебела и закалена ламарина. Вляво е беларуска, от релсова стомана, следвана от словенски модел, от закалена стомана. Нераждаемата в средата разочарова и се огъва при натоварване поради тънката си ламарина. Ако има заварки, е добре да са качествени, а зелената в средата е дори занитена. С комбинираните лопати вдясно пък можете и да изгребвате. При лопатите за изгребване са важни ергономичността и лекотата. Убедете се, че купувате правилния модел. Тези вляво са строителни и са по-масивни, докато тази вдясно е от лек алуминий, но е предназначена за изгребване на зърно и ще я счупите, ако я използвате да изгребвате тежки материали. Малките лопатки са с най-различни форми, според целите им в стопанството. От градински през походни шанцови за изкопаване, до такива за изгребване на пепел или леки отпадъци. При тестовете ни, най-здрави и дългосрочни, се оказват моделите от нераждаеми материали. Изключение правят някои модели на познати брандирани марки, които са качествено боядисани и от по-дебела стомана. Те издържат дълго, ако се съхраняват сухи и чисти. Тънките и некачествени бюджетни модели, вдясно, ръждясват с времето и не са разумна и екологична инвестиция. Специално при тази група инструменти е по-смислено да купите нераждаеми.
Дебелината и здравината на материала е ключово важна за инструментите за вадене на моркови или съдилата, където се прилага повече усилие в дълбочина. При инструментите за разрохкване и събиране на растителни отпадъци отново са важни качеството на конструкцията и заварките. В овощарството се използват най-разнообразни триони според функциите им, но практиката показва, че качествените марки издържат по-дълго за точката си и по-добре да не пестите пари, а време и нерви, особено когато сте качени на някое дърво. Все по-трудно се намират качествени коси, косери и сърпове на пазара. Те биват измествани от моторизираните, но ръчните инструменти са по-екологични и по-здрави при обрасли терени и работят и дори когато няма ток. За разчистване на клони и храсти се използват различни видове големи градински ножици. Тук, още повече за да работят ефективно, качеството на изработка е безусловно и изпитани марки като Бахко са оцелявали при разчистването на терени от инвазивни видове и дългогодишна работа. За любопитните, отпрете традиционна шведска брадва, която се ползва за проправяне на път в гората. Повече информация може да намерите в статиите, наръчниците и видеята на сайта ни EcoHub.bg.